Как най-лесно се става алкохолик? С бира, разбира се. 1 литър бира се равнява на 125 мл водка. За да стане алкохолик, на мъжа са му нужни 7 години, а на жената 3, през които всеки ден и почти всеки ден да пие алкохол. Сметнете от колко време пиете биричка след работа и ще разберете, че сте зависим. Ако не сте, докажете и откажете. Какво прави алкохола в тялото ни? Първо, той е отрова и за да го изведем ни трябват много течности, т.е. дехидратирани. При извеждането на тези течности губим витамин В, от което страда нервната ни система. Съсипва черния ни дроб, който е химичната лаборатория на тялото. Цялото ни тяло страда. Започва да отказват много органи и системи. От голямото натоварване страдат и бъбреците, които хем изхвърлят много течности, хем са принудени да изхвърлят и отровите, които черният дроб не е успял да преработи. Еритроцитите имат маслена обвивка, за да не се слепват помежду си. Когато имаме алкохол в кръвта, той разтваря тази маслена обвивка. Еритроцитите се слепват и не доставят кислород. От това страдат всичките ни тъкани, особено мозъка. Всяка една чаша алкохол убива хиляди мозъчни клетки. Мозъка се унищожава, по-трудно помним, по-трудно мислим. Погледът ни става бездушен и животински. Алкохолът отключва поведенчески разстройства, предизвиква насилие, отблъсква хората от теб, създава неприятна миризма на тялото. Тялото ни започва да се разкапва и да гние. На много алкохолици зъбите окапват. Средната продължителност на живота на алкохолиците е около 50 години. Алкохолиците могат да намерят повод да се напият по всяко време, но повод да живеят достоен и пълноценен живот никога не намират. Тъжно.